От плодородните долини на река Нил в Древен Египет до древните скални убежища на народа Сан в Южна Африка, доказателства за съществуването и изобретателността на човешките предци могат да бъдат открити из цяла Африка. Именно тук, сред обширни савани, гъстите джунгли и суровите планини, са написани най-ранните глави от човешката история. Люлката на човечеството, разположена в Южна Африка, е известна с богатата си колекция от фосилни останки, принадлежащи на древни наши предци. Тези археологически находки, включително австралопитеците, дават представа за ранните етапи на човешката еволюция, като доказателствата датират от преди повече от 3 милиона години. Сред тези обекти, пещерите Стеркфонтейн се откроява като най-значим. Те се намират близо до Крюгерсдорп, където е открит първият възрастен австралопитек. През 1959 година Луис Лики, виден археолог, открива череп на австралопитек в Танзания. Това откритие подкрепя дългогодишното му убеждение, че произходът на човечеството може да се проследи до Източна Африка. Сред откритията му имало и по-напреднал фосил, идентифициран като Homo habilis, който изглежда е бил мост между австралопитеците и хората. В каменелостите сочат и наличието на Homo sapiens или съвременните хора в Африка преди около 350 000 до 260 000 години. Те започват миграцията си от Африка преди около 65 000 до 50 000 години, което води до колонизирането на различните региони по света. Но древните тайни на Африка се простират отвъд обикновените артефакти и археологически находки. В нейните устни традиции, предавани от поколение на поколение, са заложени истории за сътворение, героизъм и мъдрост. Тези приказки, разказвани около огньовите и предавани от старейшините на децата, предоставят безценна информация за вярванията, ценностите и културните практики на древните африкански общества. Някои учени предполагат Едемската градина, спомената в Битие, да се отнася за Африка и че човечеството се е зародило на това място. Според тази мисловна школа, древното име на Африка било Алкебулан, което означава майка на човечеството или райска градина. Това би било и в съгласие с думите на Петър в книгата Деяния на апостолите, където се казва: от един човек той създаде всички народи, за да населят цялата земя и определи техните предначертани времена в историята и границите на земите им. Вероятно, този човек е бил Адам. Книгата Битие също съдържа доказателства, че Африка наистина е била част от тази градина в Битие и се споменава за реки. Книгата Битие също съдържа доказателства, че Африка наистина е била част от тази градина. В Битие 2 се споменава за реки, които текат от Едемската градина пред земята на Куш, за която се смята, че е съответства на области в днешен Судан или древна Етиопия. Друго споменаване на Куш е в Битие 10, където той е споменат като един от потомците на сина на Ной, Хам и баща на няколко народа, сред които Сева, Хавила, Сафта, Раама и Сафтеха. В целия Стар Завет Куш е представен като богат и могъщ народ, известен с изобилието си от ресурси и влияние в древния свят. В книгата на Исаия Куш е представена като земя на бързи вестоносци и народ, който впечатлява със своята боеспособност. Той е предизвикателство за опонентите си заради своята сила в битките. Друго забележително нещо в библейските разкази относно Куш е близката му връзка с Египет и други съседни царства. В книгата на Псалмите Куш се споменава във връзка с Египет, което подсказва за значителна културна и геополитическа свързаност между двете държави. Историческите записи и надписи, открити в района на Етиопия, потвърждават тези библейски разкази, като дават представа за богатата история и цивилизация на древна Етиопия. Изобилието на ценни ресурси, като злато и оникс в Хавила, споменати в Битие 2, допълнително подсказва, че част от библейския Едем може да се намира в Африка. В Библията е записано, че кушитите са били видни личности в историята. Софония, Яхуди и Ебед-Мелек са свързани с кушитския происход, което показва смесване на африкански и израелски родове.
Ебед-Мелек рискува живота си, за да спаси пророк Йеремия и е похвален за верността си. В книгата на Осия се споменава, че Израел търси помощ от Египет, вместо да разчита на Бога. Това е изобразено като предателство на завета с Бога. Този модел на търсене на убежище и участие в търговията с Африка не е уникален за Израел. Още през 3000-та година преди новата ера, месопотамците търсят убежище и търгуват с златен прах в Африка. По време на глада, Авраам търси препитание в Египет, за да избегне гладната смърт. Йосиф и Яков също намират убежище в Египет, за да осигурят оцеляването на семействата си. Често древна Африка се представя като нецивилизована и тъмна раса, но това далеч не е така. По целия континент са съществували многобройни царства и империи, всяко от които е имало регионално и политическо влияние. Такива са били кралство Аксум, разположено в днешна Етиопия, и Еритрея, една от най-влиятелните цивилизации в древния свят. Тази империя процъфтява от около 1 век от новата ера до 7 век от новата ера. Това царство е било основен търговски център, свързващ Африка, Арабия и Средиземноморието. Аксумитите са били опитни мореплаватели и търговци, изнасяли са стоки като слонова кост, злато и тамян. Те са смятани за една от четирите доминиращи сили на своята епоха, наред с Китай, Рим и Персия. Сред многобройните им постижения са издигането на величествените стели, които служат като монументални структури в предхристиянските времена. Сред тях най-известен е обелискът на Аксум, който се извисява на височина от 24 метра. Този древен паметник на повече от 1700 години все още стои в Аксум, Етиопия. Жителите на Аксум приемат християнството през 6 век от новата ера, което ги прави един от най-ранните християнски народи в света. Друга влиятелна империя е империята Мали. Те са били златотърсачи. Към края на 1200 година царството на Мали произвежда около половината от световното злато. Те са известни с прочутия си владетел Манса Муса, който все още се смята за един от най-богатите хора в историята. Кралство Куш е известно с военните си умения и често влиза в сблъсъци с Египет за контрол над територии и ресурси. Дори кушитските владетели завладяват и управляват Египет, създавайки така наречената 25-та династия. Те също имали богата култура, повлияна както от местните африкански традиции, така и от египетската цивилизация. Почитали са пантеон от божества, някои от които са били общи с египетската религия, но често са имали кушитски интерпретации. Кушитите създават своя собствена писменост, известна като Мериотска, която все още не е напълно разчетена. Те оставят след себе си впечатляващи архитектурни и монументални структури, включително пирамиди, подобни на тези в Гиза, храмове и дворци. Особено забележителни са нубийските пирамиди в Мерое, построени като погребални паметници за царските особи и елита на Куш, които днес са обект на световното наследство на ЮНЕСКО. Искате ли да се пренесете в това древно време и да разберете подробно за 25-та династия и черните фараони? Тогава гледайте нашето документално видео за тях, което ще откриете в коментарите. Ако Африка наистина е била нецивилизована, как е успяла да постигне такъв напредък? Това е защото е била изречена лъжа и богатата история на Африка е била скрита от самите африканци и от останалия свят. А всичко започва, когато европейците въвеждат християнството в вътрешните части на континента, отвъд Етиопия и Египет. Заедно с обещанието за спасение идват и десетилетия на принудително слугуване и мъчение. Това се постига чрез манипулацията на една библейска история, известна като проклятието на Хам. В книгата Битие е записано, че Ной проклина внука си Ханаан, сина на Хам, и пророкува, че те ще бъдат слуги на братята си до края на съществуването си. Когато европейците пристигат в Африка търсене на ресурси, те убеждават африканците, че са потомци на Хам и за това са подложени на проклятие. В продължение на векове, религиозните водачи използват това библейско пророчество, за да оправдаят принудителното слугуване на африканците. Според тях, Бог е искал чернокожите да бъдат слуги дори и на сила. Европейците им продавали надеждата, че това ще сложи край на проклятието. Но реално,
Това противоречи на самата Библия. Според Битие, черната раса произхожда от Куш, брат на Ханаан, а не от Ханаан. И все пак християнските апологети изопачили писанията в името на собствените си егоистични интереси. Те притежавали Библията и държали историята. Всичко, което Африка имала, били земи, ресурси и безупречна работна ръка. Нещо, което тези европейци търсили с голямо усърдие и спешност. От алчност колониалните господари принуждават милиони африканци да се качват на кораби с обещанието, че ще бъдат спасени, когато бъдат отведени в чуждата земя. Това е началото на падението на африканския континент. Трансатлантическата търговия с поробени хора започва през 15 век, когато европейските сили, предимно Португалия, Испания, Великобритания, Франция и Нидерландия, започват принудително транспортиране на африканци до Америка, за да работят плантации и мини. Търговията се развива в триъгълна схема. Европейските кораби плават до Африка, натоварени с стоки като текстил, огнестрелни оръжия и алкохол, които се разменят срещу хора. След това, хората са транспортирани при жестоки условия през Атлантическия океан, по-известният като Среден път. В Северна и Южна Америка те са продавани принудително като слуги, а корабите се връщат в Европа, натоварени с продукти като захар, тютюн и памук. Интересно е, че господарите са били известни като добри и порядъчни християни. Днес древните крепости по крайбрежието на Гана служат като трайно напомняне за дълбоката несправедливост, нанесена на чернокожата общност по време на тази мрачна глава от историята. Сред тези крепости замъкът Свети Георги в Елмина се откроява като най-старата, най-голямата и значително добре запазена структура. Първоначално е построен от португалците през 1482 година, като основната му цел е била да запази господството на Португалия, доходоносната търговия със злато, основното природно богатство на Гана. Мрачната съдба на замъка обаче претърпява драстичен обрат през 1637 година, когато холандците завземат контрола над него от португалците. Тогава се сменя и фокуса. Холандците пренареждат някогашното свято пространство, превръщайки бившата католическа църква в помещение за търговия с хора с нечовешки условия. Точно над тъмницата те издигат своя собствена църква, в която всяка седмица се стичат стотици новопокръстени, докато поробените хора гният точно под нея. Ярък контраст между вярата и жестокостта, обещаното спасение и наложеното принудително покорничество. В пределите на тези тъмни и лошо проветрявани помещения, хората са понасяли невъобразими страдания. Принудени да живеят сред собствените си отпадъци и болести, те мизерствали месеци наред, като оскъдната храна им била доставяна през люк на тавана на помещението. Ужасяващите условия водят до голям брой смъртни случаи, като приблизително 30% от пленниците умират, още преди да стъпят на трансатлантическото плаване. Много други умират по време на пътуването и са изхвърлени в океана. Въздействието от този акт върху Африка е дълбоко и многостранно. От икономическа гледна точка търговията разрушава местните икономики и общества, като отклонява човешките ресурси от земеделието, промишлеността и търговията. Цели общности са дестабилизирани, тъй като трудоспособните лица са залавяни и продавани в принудително подчинение, което води до недостиг на работна ръка и намаляване на производителността. В социален план то допринася за фрагментацията на африканските общества, тъй като съперничещи си групи водят войни за залавяне на хора за търговия. Семействата се разкъсват, културните традиции се нарушават, а обществените връзки отслабват. Политическо отношение обстановката улеснява възхода на мощни африкански кралства и империи, които печелят от продажбата на пленници на европейските търговци. Тези кралства често стават зависими от търговията с богатство и военна мощ, което затвърждава циклите на насилие и нестабилност. Наследството на този акт продължава да оказва влияние върху Африка и до днес. Въпреки че трансатлантическата търговия официално приключва през 19 век, нейното наследство продължава да е определящо за съвременни проблеми като расизъм, дискриминация,
и социална несправедливост. Бедността, неравенството и слабото развитие в много части на континента са белези, които никога не са заздравявали. Подкрепете ни, като споделите в коментар какво мислите за африканската история и познавахте ли я в тази светлина. Абонирайте се за канала, а ако сте жадни за още знания, просто си пуснете видеото, което ви предлагаме отляво на екрана.